Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Днес искам малко повече да си поговорим за често срещани митове за астрологията, за това как работи тя и също според мен някои устарели вярвания и методики, които все още се използват в астрологията, които ще ви разкажа защо според мен вече не работят. Преди да започна с това, само няколко думички казвам за себе си. Занимавам се с еволюционна астрология, като повече за услугите, които предлагам и също публикации и други видеа, които имам, може да видите в уебсайта ми. Линк за него ще оставя отдолу в описанието. А също така може да се запознаете с еволюционната астрология и от предишните видеа, които имам в канала ми. Също така, ако имате въпроси, коментари, обратна връзка, може да ми пишете тук под видеото като коментар или също така може да се свършите с мен на лично съобщение в социалните мрежи или по имейла ми. Него също ще го оставя отдолу в описанието. Еволюционната астрология основно се занимава с духовния поглед върху астрологията, но говорим в истинския духовен смисъл, в това да опознаеш себе си на душевно ниво и да намериш пътя си, свързвайки се с себе си, с Бог, с източник, с Вселената и с всичко около теб. И искам да разпространя повече еволюционната астрология, да достигне до повече хора в България, защото не е една от най-популярните методики. И днес ще си поговорим за някои митове за астрологията, както казах и за някои устарели методики и вярвания и виждания, които се използват в астрологията, които еволюционната астрология не се използва чак толкова много и които аз също така допълнително като астролог искам да ви кажа защо според мен не резонират. Днес, както ви казах, ще си поговорим за някои устарели вярвания, убеждения и методики в астрологията, които според мен са такива и също така за много често срещани митове в астрологията, за да можем да се запознаем малко повече с есенцията на астрологията и с какво може всъщност да я свързваме и как може да я използваме. Едно от най-популярните неща, които се използват, за съжаление, на немалко места, е вярването, че има правилни и грешни позиции в наталната карта или че има някои, които са по-благоприятни, а други не чак толкова благоприятни. Но всъщност идеята на астрологията е да ти покаже какво е нещо такова каквото е. Да ти покаже неговите характеристики, неговата есенция. Но не можем да определим дали това, за което то отговаря, е добро или лошо. Ние можем да го направим като добро или лошо, приемайки го или съпротивлявайки се срещу него. Идеята е, че всяка една позиция в наталната карта има причина да бъде точно такава каквато е. И ние сме родени с най-правилната карта и най-перфектната карта за нас самите и за нашия живот. И ако имахме други позиции, нямаше да ни е по-добре и няма гаранция, че живот ни би се подобрил. Дори да имаме трудности, предизвикателства и да преживяваме страдания, те отново са в името на това да научим нещо, да придобием нови осъзнавания и да израснем. Затова наталната ти карта е съвършена и перфектна такава каквато е. И ние, съдейки определени позиции в наталната карта, си пречим на това всъщност да израснем, приемайки тези позиции, възползвайки се от всичките тези блага. Всяка една позиция в наталната карта има своя благоприятен или можем да кажем положителен ефект, а може да има и негативен, отрицателен ефект, но въпросът е, че всяка една позиция има и двете страни. Не можем да кажем, че една позиция само защото еди каква си, тя е изцяло негативно и отрицателно се отразява в нашата натална карта. По тази причина в еволюционната астрология, с която се занимавам, не се разглеждат термини като екзалтации, падения, робство и така нататък, защото те преразполагат идеята, че има добри и лоши позиции. А всъщност това, както казахме до тук, не е така поне от духовна, от еволюционна перспектива. Защото всяко едно нещо просто има причина да бъде такова каквото е. Друго много често, което се среща, е, че се слагат някакви определени периоди относно различни позиции в наталната карта, как работят. Например, че човек чак след Сатурновото си завръщане става осъзнат и започва да се случват някакви промени в живота му, че асцендентът ти се отключва след 30 и също други подобни такива неща. Това за мен е ограничаващо и също така също устарял начин, в който да се разглеждат позициите. Спрямо осъзнатостта на всеки един човек зависи как ще се прояви всяка една позиция и в какъв период от време човека ще има нужда да я осъзнае. Според мен причината много хора да
имат разтърсващи моменти на своето Сатурново завръщане, е защото има една такава тенденция до 30 години хората да живеят спрямо това, което обществото и семейната среда им налага. И ако те поемат по този път, може 30-те години на Сатурновото им завръщане да е момента, в който те да бъдат разтърсени, да видят по кой път са тръгнали, кой път са избрали да вървят, своя собствен или нечой чужд. Но ако човек е доста осъзнат, някои хора още от деца се раждат с изключително дълбока осъзнатост, с много духовен потенциал, защото носят това като работа и натрупана опитност от минали животи, ами те няма да имат нужда да имат силна разтърсваща криза на своето Сатурново завръщане, защото те ще са достигнали до много осъзнатост и много неща ще са отработили до преди това Сатурново завръщане. И мои близки хора около мен, които са преминали през своето Сатурново завръщане, не преживяха разтърсващи карталисни моменти, а просто имаха нужда да довършат някакви уроци и някакви други неща, които имат да научат като осъзнаване, разбиране за себе си, които не са успяли до сега, до 30-те си години да ги довършат и да ги не научат, но не е било нещо много по-драстично и по-катарзисно от други периоди от живота. Просто на 30 години човек може да си направи едно преразглеждане до тук, какви избори е направил. Дали е работил върху себе си, дали е бил свързан с себе си. И ако се знае, че не е бил, може да е просто кризистен и разтърсващ момент за човека. Това важи и за всички периоди и на 40, и на 50 и така нататък. Също наталната ти карта просто започва да се работи от момента, в който ти си се родил. Позициите започват да се проявяват, да си имат своя ефект и може да забележите, че асцендента не се проявява след 30-те, а също така много деца още около в тинейджерските си години и като малки започват да си ги проявяват и да имат тези характеристики, така че това не мисля, че е чисто издържано и като ако го наблюдаваме в хора в наталните карти и също не намирам, че има някаква логична връзка да бъде така. Друго интересно нещо, което съм наблюдавала, е, че казваме за някакви позиции, че са трудни или предизвикателни, само и само защото не отговарят на консенсус, представата за това какво означава ти да имаш един добър и щастлив живот. Тоест да кажем, че човек е роден с ретроградна Венера. Казва се, ако прочетем в някои от масовите източници, че на този човек ще му бъде много трудно в взаимоотношенията, ще има предизвикателства, може да не си намери партньор и всякакви други такива по-крайни твърдения за тази позиция. Но през еволюционната астрология можем да видим, че ретроградността дава поглед навътре и в същото време дава нестандартен иновативен начин, по който позицията се проявява. Тоест, човек с ретроградна Венера ще има нужда първо да изгради връзка с самия себе си, да установи какво точно цени. Защото има много взаимоотношения в миналото, в които е инициирал и създавал много различни взаимоотношения и затова в момента не иска да създава на първо място взаимоотношения с някой друг човек отвън, а първо да изгради стабилна връзка с самия себе си. И също би искал да има нестандартни взаимоотношения, такива, които не пасват на обществените норми и правила, защото да му позволят да има свободата, независимостта, да може да изследва връзката със себе си и същевременно, защото тъй като е преживявал много различни взаимоотношения в миналото, в момента не иска да се повтарят тези стари модели. Да, този човек може да преживява кармични взаимоотношения и връзки с хора от миналото, с които да си довърши определени уроци, но това също ще бъде за негово добро. Но ето автоматично ние слагаме тази позиция като негативна и много тежка, само и само защото се смята, че например от 30 години ти вече трябва да си намерил партньора на живота си, да имаш деца и семейство. И ако не го направиш, значи нещо не е наред и има някакъв проблем с теб. Тоест тук ние не приемаме индивидуалния път на всеки един човек и също ако живеехме в различно общество, с различни норми и правила, може би човека с ретроградна Венера щеше да се води, че има супер благоприятна позиция, а пък човекът, който е с директна Венера, ще се води, че е с много трудна и много предизвикателна позиция. Тоест малко или много рамките, правилата, които са изградени в консенсус обществото, дори това, че астрологията не пасва на консенсус, вижданията на консенсус обществото, ние се опитваме, или масово хората се опитват да слагат тези рамки, консенсус, рамки, правила в астрологията. И за това тук пак се връщам на идеята, че няма добри и лоши позиции и целта е всеки един човек да приеме своя собствен, индивидуален, невероятен, неповторим, различен, собствен, личен, индивидуален път, такъв какъвто е.
И само защото той не пасва на общо приетото, на обусловените стандарти и на наложените норми, не означава, че има някакъв проблем с теб, или че нещо е сбъркано с теб, или че нещо не е както трябва. Това е отново наложено от обществото с цел рамки, ограничения и правила, разбира се, които ни разграничават, които ни помагат да имаме някаква структура, но с течение на времето ние се учим да се издигаме над човешките, изкуствено създадени рамки, норми и правила и да намерим своя собствен индивидуален различен път. Също много е популярно астрологията да се използва за прогнози и за отговаряне на конкретни въпроси. Например, ще се намеря ли партньор, на коя дата е благоприятно да започна еди какво си. Това е добър начин, по който астрологията може да се използва и много може да е полезен за нашите ежедневни битови неща, но от моя гледна точка, ако човек познава своята натална карта добре и с течение на времето изгражда една много силна и стабилна връзка с себе си и най-вече със своята интуиция, то този човек ще може интуитивно да избира датите си, да усеща периодите си и също ще разбере, че независимо колко гледаме прогнозата си за напред, темите от прогнозите, които ние можем да си правим за нашите карти, се въртят около основните теми в нашата натална карта. Просто в различни периоди от живота ни може да се отключват различни теми. Но винаги прогнозата ще се върти около това, което така или иначе имаме да учим от наталната си карта. Така че няма нужда да се задълбочаваме за това какви транзити има, какви аспекти прави Луната в един кой определен си ден, дали тази дата или другата дата е по-подходяща, защото ние, познавайки наталната си карта и знаейки основните си уроци, всеки един момент ще знаем кой избор да направим и кой е по-благоприятният избор за нас, кое е по-благоприятното решение за нас и на къде да се насочим. А човек, свързан ли със себе си, с интуицията си, може интуитивно да избира датите си, за които да започне да стартира нещо, да направи нещо и с течение на времето може да усеща, че те всъщност много добре си пасват и с това, което на небето е показано и се излиза в крайна сметка, че е благоприятен ден, а човека си го избрал чисто интуитивно. Просто ако се съсредоточаваме прекалено много върху излишни детайли относно това кога е новолуние, кога е пълнолуние, какъв аспект прави Луната днес, пък утре, пък коя планета кога става ретроградна, тогава всъщност се разсейваме от това да разберем есенцията си на нашата собствена натална карта. И разбирайки есенцията на своята натална карта, това, което казах, ще можем във всеки един момент и в бъдещето да знаем как да действаме, на къде да си насочим вниманието, на къде да си насочим енергията и кои избори ще бъдат по-подходящите за нас. Но, разбира се, това не значи, че понякога нямаме нужда да се допитаме до астрологията и за такива въпроси. Но въпросът е тук и човек от кое повече се интересува. От това да задълбае в себе си, да разбере себе си, да стигне до душата си или да си отговори на някакъв въпрос, който в ежедневието го интересува. И двата са окей, и двата са валидни, но човек, познава ли душата си надълбоко вътре в себе си, може да си помага сам с тези също така битови ежедневни въпроси. Също отново да добавя относно всичко, което споделих и до сега, забелязвам също една такава тенденция, опитвайки се да слагаме някакви определени времеви рамки, например, че човек след Сатурн си завръщане се разгръща и почва да си живее живота такъв какъвто е, или че асцендентът се проявява след 30, или че някои позиции са лоши, а други добри. Всъщност, малко опитваме да приложим същия метод, който в училище много често се опитва да приложат, и то е, че всички деца в класа трябва да са поставени под общ знаменател. И така, казвайки такива твърдения, подобни на тези, които ви изборих до тук, се опитваме да сложим картите под общ знаменател. А то всъщност за това се гледа индивидуалната карта на всеки един човек и най-вече най-важното. Гледаме еволюционната степен на съзнание, в което се намира този човек, защото позициите ще се проявяват различно при различните нива на съзнание при всеки човек, който, ако ние сме астролози, и дойде при нас да работим с него. За различните нива на еволюционно развитие имам видео в канала си, което може да изгледате под формата на презентация. Също, ако някой се интересува, мога да му изпратя вебинари, които съм правила. Някои са безплатни записи, някои от тях са под формата на обмен от 10 евро. Ако някой има интерес, може да му изпратя. Там имам и вебинар, който съм говорила за това какво е еволюция, какво е еволюционно развитие и кои са еволюционните степени според еволюционната астрология и според Джеф Грин, където говоря малко повече за тях, но тук няма да се спирам подробно на това да ги обяснявам. Целта на астрологията е да ти помогне да се свържеш със себе си, да опознаеш себе си,
но не само на личностно ниво, а на дълбоко душевно ниво. Разбирайки миналите си желания, които са оформили с настоящите обстоятелства и да видиш как ти по свой собствен индивидуален начин ще можеш да еволюираш, да се развиеш и да продължиш напред. Слагайки астрологията в рамки, в правила, ограничавайки я и използвайки я просто за битови ежедневни въпроси, всъщност ние ограничаваме потенциала й и начина, по който тя може да бъде използвана. Преди известно време си бях говорила с мой познат, който каза, че астрологията вече е поостаряла, но аз не мисля, че остаряла. Остаряла е начина, по който масово се използва тя. А именно, просто за прогнози, за ежедневни, се пускат, нали, такива днеска къде са планетите, в кой знае какви аспекти правят, което няма абсолютно нищо лошо, но не позволява да се задълбае малко повече в самия теб, в твой собствен личен път. А в наталната ти карта се съдържа всичко, което е нужно да знаеш за целият ти живот. И ако ти разбереш наталната си карта, но истински в дълбочина и се сблъскаш с сенките си, с това, което не ти е удобно да чуеш от самата натална карта, то ти си свършил една огромна част от своята работа и това ще бъде супер полезно средство и за напред в живота. Друго също, което често срещам и го чувам, е, че когато говорим за кармични позиции или за карма, то тя винаги се вижда като нещо негативно и отрицателно в самата натална карта. И също понякога се гледа на почти всичко, сякаш в картата ти, особено ако се смята, че е по-трудна и тежка позиция, като кармично. Но всъщност понякога нещата, които ни се случват и преживяваме, не са просто карма, а са еволюционна необходимост. Тоест, например, човек се ражда в семейна среда, в която емоциите не са приети, са отвъглени и са потиснати. Детето от малко се учи на това, че не е правилно да изразява емоциите си, трябва да ги потиска и че емоциите са нещо лигаво и отрицателно. Може сега да си кажем и той, защото сигурно в миналите животи той е потискал емоциите на другите, той не е позволявал на другите да бъдат меки и уязвими и затова той сега се ражда в такава среда. Това е възможен вариант, но е възможно и този човек в миналите си животи да е отказал да се сблъска с емоциите си, да е отказал да се сблъска изобщо с това да бъде мек, уязвим, да си ги позволи и затова се ражда в семейна среда, в която родителите му да бъдат огледало за това какво отношението има към самия себе си. Тоест тук нямаме карма в негативния смисъл, т.е. тук нямаме отрицателна карма, а просто имаме еволюционна необходимост. Или на такъв човек, ако отново има проблем с емоциите, могат да му се случват разтърсващи емоционални преживявания още от ранното детство. Причината за тези преживявания отново може да не е карма, а просто еволюционна необходимост, така че тези събития да включат в него емоциите и това той да си ги позволява и да си ги изразява по начин, по който е здравословен и хармоничен за самия него. Отделно, както казахме, понякога квадратурите, ретроградността, например, се гледа като нещо отрицателно, опозициите също така. И се казва, например, за партньорски хороскопи, че е по-добре в партньорските взаимоотношения да има луните да са в тригон, венерите в секстил или на други такива подобни твърдения. Но няма такива закономерности. И ако вие работите, разглеждате карти, ще видите, че много често много двойки са с супер много опозиции, квадратури, имат супер прекрасни взаимоотношения, защото много добре израстват заедно и много добре се допълват. Тригоните, секстилите и квадратурите, опозициите показват как си взаимодействат планетите ни с други, но квадратурите, въпреки че водят негативен аспект, потикват към развитие. Те може да носят напрежение, но носят развитие за себе си. Докато тригоните, секстилите, ако човек съзнателно не работи с тях и не опозотворява техните блага, то те ще останат на вятъра, талантите, възможностите му ще останат на вятъра. И също понякога, когато говорим за партньорски взаимоотношения, това, че има тригони и секстили, не значи, че всичко ще върви гладко. Понякога може да има прекалена драма, понякога може да има прекалени сходства, които да пречат на взаимоотношенията да се развият и да продължат напред. Пак казвам, и аспектите, и отделните позиции в картата показват есенцията на всяко едно нещо, как това нещо изглежда, как се проявява. Но не можем да му сложим стойност дали е добро или лошо, защото ние не сме съдниците за това, кое е добро и лошо. Ние можем да съдим от човешка перспектива, но от духовна перспектива добро и лошо няма.
Правилно и грешно няма. И дори когато гледаме партньорските хороскопи с потенциален партньор, да гледаме някакви конкретни правилни позиции, които ще пасват най-добре, може да изиграе лоша шега, защото пак ние ли сме съдниците за това, кое е добро или лошо. Сега, разбира се, в хорарната астрология, в елективната астрология, тези терминологии като екзалтация, падение, родство и разглеждането на позициите по този начин, като кое е благоприятно или не, трябва да се разглежда по този начин, че те няма да работят. Това го признавам абсолютно, че е така. Но все пак, чисто философски също задавам този въпрос. Ултимативно погледнато, можем ли да имаме ясната представа, кое е добро или лошо? Да, разбира се, че е изследвано много стотици години това кое работи благоприятно и кое не. Така е, не мога да го отрека и много астролози перфектно се справят с хорарна астрология, с елективна астрология, затова не го отричам, че там има нужда да се използва. Но тук и говорим повече за тази астрология, която да ни помогне да се свържем малко повече със себе си. Благодаря ви, ако изгледахте видеото до край. Както казах, повече за мен може да разберете отдолу в описанието, имам уебсайт, социални мрежи и също други неща, които ви интересуват. Ако имате някакви въпроси или обратна връзка, може да ми оставите коментар. И ако се абонирате за канала ми, харесате и споделите видеото, много ще ми помогнете да се развия. Благодаря ви, ако гледахте до край.